още поне половин час да се намерим. Извинете много. Трябва да почнем нов сервер. Извинете. И здравейте! Върнахме се. Имаше съвсем малък проблем, половин час се търсихме, но така и не се открихме и почнахме да правим нов сервер. И това е. За съжаление, по-скоро да има епизод 2. Че до никъде няма да стигнем. 100%. Извинете за притеснението, ама много съжалявам. Сега само да ни гледате как нищо не правиме. Много съжаляваме. Може да ви стане малко досадно. Но такъв е живота в Майнкрафт. Не бе, това е гадно. О, трябва. Няма как да издържа. След малко ще ги убия. Не, аз защо сега ще ги убия тези овци. Чакай, че ме бъгна. Не, аре бе, какво прави тази овца? Аз. Добре. Дай да не се купи. Ще влиза тук набързо в една мина. Да разгледам какво има. Влизай. Но ти нямаш тортове и... Не. Но сега е ден. Тук ще потрошкам още малко дървенца. Аз ще потрошкам камък. Той да си направя една аз пък. Да си взема... Да, също. Айде. Тук е много тъмно, нищо не се вижда. Улето може качеството да не ни е добро на клипа. Хора, ако ни е лошо качеството, много се съжаляваме. Извинете много, ако нещо е размазано. Дано. Знаете, ние сме от София все пак. Да не се чудите нещо. Какво правиш, бе? Извинете за това шуморкане на столетите ми на леглото. Не успях да ги купи. Не си успял ти. Какво ти е това една секунда да ги хвърлиш? Някъде просто. Тук нищо не се вижда, се махам. За 12. Това ми стига. И аз си. Дай да си направя въгленчета. Първо да си направя така. Меч. Ето. На мене ми стъпчен. Окей, право. Няма значение. Всичко става. Чакайте, какво беше? Олеле, толкова сте тъмно. Супер. Въглени. Чакай да е с луден пирката. Намерих въглени. Сега си купам въглени. Почти вдигнах левел. Още съм в началото, аз съм мобилни. И аз ме купам въглени. Вече съм първи. Ти какво чупиш там? Това ли беше пещерата? Не. Да. Браво, очаквах нещо повече. Ето ти го кратец на въглени. Ето ще стане нощ. Взимам си факлата. Не, земята не ми трябва. Може да не е като къща. Временно. То хич не е нощ. Тя да си открадна още една вълна от тая грозна овца. Аз вече имам 3 вълна почти. Само да изтрепам тая овца, само да я намеря къде отиде. Ето я бе. Аре бе.
С тя малки копченца тук. Ай, бе. Може да си коп. Да. Мерливате да си направим да живеем вътре в Да. пещерата за една нощ. После другата да си намерим легла и... Направо за втори епизод да си направим друга къща и такива неща. Да. Направим къща. Ама следващия епизод. Да. То ще направим... Може да е днеска и епизода. Едва ли. По-скоро утре. О, крава. Тук виждам едно огромно дерево. Добре. Ние сме гордо още нубове в Майнкрафт. Не знам толкова много за... Аз днеска за 5 пъти играя. Някъде там. Защо не ми даде? Нещо такова. Прасето не ми даде месо. Даде прасето. Прасето нищо не ми даде. Ами... Да, аз тук малко ще поправя да не ни влизат ни изроди в къщата. Аз ще покупа малко да... Окей, браво. Аз тук ще си го оправя малко. Че е грозно като може след галош. малко да спираме клипа, защото стана много дълъг. Много дълъг за първи епизод. И втори ще гордо толкова. Напишете в коментарите, ако искате да е по-дълъг или да е подобен същия. Може да правим тимове. Да, може. Не само на Minecraft и на Gangster и на тази. Но па, ако го направих грозничко, ама какво се прави? Тук ще сложа някаква скапана врата. Каквото стане, стане. Браво, бе. С какво направих тук? Някакво подземие. Туди ще ми стигне дървото за врата изобщо, да я стигна. Добре, имам си легло вече. Как се чу? Браво, бе. Това е врата тук, където я наслагах. Аре, бас тук какви тунели направих по нещо. Разгеле. Тук ще нафъкам 1 милион. Ще си изхъбя всички торчове тук в колипката. Малко е грозничко. А какво да се прави? Все пак първи епизод. Малко сме тук напрегнати. Да не... Окей, ще сложа леглото и тук. Няма да поставям, не ми трябва. Аз ще сложа моята. Тук, нали? Да. Аре, бе, нямам дърво. Браво. Добре, аз все пак отивам да си... Не. На мен съвсем малко ми трябва, колко да си направя един скапан чест. Добре, браво. Не ми се фукай тук. Това не е къща. Или бункер. Да, аз не се тая. Какво си искате? Напишете. Тук стана... Ще да кажа кръчма. Шегувам се. Не.
Тук сега разглеждам. Да си направя. Сложа един честей тук, въгъла. Ще сложа дървото. Трябва през този епизод на бързо трябва да намерим още едно легло, да може да се сейфваме тук, да не умираме. Да не се изгубиме. Миналия път. Аз ще сложа леглото ето тук. Сложих си го. Отивам да ти намеря овца. Не, то става тъмно. Ето тук намерих овца. Мри бе. Животно. Добре. Аз взех ябълк. Няма да намерим никакви овце. Зато нали са изключени дификулта. През нощта може да си търсим. Май тук наоколо, само че ако се изгубим, пак ще стане лошо. Няма значение. Къде са скапаните овце, бе? Дай да... Лава ли намерих? Да, лава. Намерих лава. Аз сега идвам. Аз много се отдалечих нещо. Ако видя нещо овца, веднага ще ти да... Овца! 2 овце, 3 овце. 4. Колко? Само още една взимам и се връщам. Окей, чакай, че тук малко ми бъква. Тук още 3 овце има. Да бе, идвам сега, само да я изпотрепам тая. Чакай бе, идвам. Идвам вече. Имам 2 вълни и сега ще ги дам. Ето. Чакай, че ми бъгва. Тя пак влиза в мене. Аре, стига бе. Даде, какво толкова? Те пак ще си стане. Същата. Окей. Ще засади едно дърво тук. Аз имам в честа май. Ето тая къщичка много малко. Ние не може да я виждим. Аре бе, ми трябва. Отдалеко. Аз ще затворя тук. Впочи дификулта. Чакай. Бъгнах се във вратата. Аз имам 2 сворда без да искам. За какво си направя този крафтинг тейбъл? Ето, ще го сложа. Айде, направи се легло да се сейфваме и да свършваме. Айде, яс. И айде, това беше от нас. Аз съм ProGamer. Ако ви е харесал клипа... по-тихо бе! Ако ви е харесал клипа, дайте палец нагоре. Ако не ви е харесал, надолу, но... Моля ви, не дейте. Напишете по един коментар и това ще бъде от мен. Чао!